A few years ago, it was leased to a shadow company run in part by Don Percival. You guys know Don Percival? Well, he's a warmongering right-wing douche with all the subtlety of a red dildo. Не, аз съм наистина направо от войната, идвам от Афганистан. Warmongering right-wing douche is not red dildos. Whatever. Point is, Percival is up to no good in that shithole. Nerve agents, I believe. Ще си имам някаква дупка в гърба просто. Get the Humane Labs key codes and the armored 4x4s like the ones guarding the place. We'll do the key code exchange just off Elgin Avenue. You're going to be meeting with somebody who's had a bit of trouble with the Bureau, so please use caution. One of you is going to do the exchange, one of you is a bodyguard, and the other two are going to be lookouts. The armored 4x4s belong to Security Consulting, which belongs to Don Percival, who is running Humane Labs. You'll find the Meriwether Insurgents on exercise at Davis Courts in Blaine County. All right, people, doesn't matter what order you do this in, just get it done. This will pay well. No questions asked. You never met. Правильно. Джок, че за евро? О, надо, защото на мене ми дава цъкна и две, ама цъкаме едно. Трябва да им пита лелка и да й кажем. Да й караме последователно. Е, ко дайте? Дай пасвард в Фейсбук. Имаме чукове. Мам, че Файзе 153 лев. What the fuck? 153, да. Много игра. Най-почвам. Играеш си те. Охо, о, шит. О, подига. Байер. Лукаут. Минималист. Аз съм. Аз съм на минималист. Чек, играта ме показва мене с разни черни гащи и черна ръза, както се обличам. По принцип се казва Шейди. Толкова ли съм съмнителен? Съмнителен си върте. Аз съм Байер. Аз съм купувач. Ready to play, boys! Да. Аз имам тежка бронирана колица. Чисто и кейс. Я гледай какви батки сме. Аз съм купувач, трябва да си взема някой газар с план. Да. Сега какво правим? Кой къде отива? Аз къде да се кача? Go to the meeting point. Как така? Но то твоето е параход. Добре. Отиваме на среща. Чакай, аз го знам това, ме! Това тук се спомня, че много умирахме, момчета. Пригответе се. Горе
виждате ли, не изглеждаме съмнително. Ни най-малко! Никой не бите за подозрение. Остане напечен момчета, иска мятам един газ и бягам. Боже, една гранатка. Аз вада базуки тук работи. Вижте са колко елегантно бърдве, само с които сте ли нищо няма само. Штрак. А, така. Да, да, и моето е някакво шантово, между другото. Оп, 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 идват момчета. Те първоначално всичко си спомням, че беше много окей, и после стана мазал. А те гледай как се стоят и двамата. Все едно нямат нищо общо изобщо. Никой нищо не казва. Всичко е. Това са агентите на първо инстанционно. Ами сега, е сега ги почваме. Така. Добре, аз мисля да слизам надолу. Какви си ти е тука, бе? Какво става? Убирайте ме, изроди! Тук защо? Аз ще пазя отзад. Ни тегаво е да. Аз тук отзад. Оп. Трябва да вземе куфара. Ма тая е само за двама. Готи, качи се. Качи се. О, той умря, готи. Да, да, супер много се трябва много бързо да действа. Аре, няма ли да дигна? О, дигнах 51-ви ранг. Майко. Чакай се. Добре, добре. Аз си помня наистина, че на това много умирахме, като сме го правили някога. Но, да, трябва да действаме бързо и... И ще стане. Имаме една играчка. Я сега ще ми свикнем. Е, после взимаме двете колета. Няма къде са свикнем. Бягаме. Това няма къде са скрити. Маме дупчиха от всякъде. Говорен сме от всякъде, да. Освен ако се прикрием за някоя кола. По принцип може всичките да отидем там, където е готвил. Да, да. После се качим, освен на ръж, да се качим по скоро върчета. Да. Добре, така ще да не, то като вземе поръчка, като вземе куфара, вече трябва да изчезваме от тук. Ако не се лъжи. Значи тази силата кладете пред вас. Не! Чакай, чакай, подготвям нещо. Чупя всички прозорци, да може да ги получим по прибрам сега всичко. Някакви хеликоптери прелитат работа. Mm. Ето, виждам броимето ми, кога отсреща на улицата, значи мога директно да тичаме към бронираните колите. Да, а що? Ама не, то писа не може. Добре, аз слизам, почвам тичам след вас, така разбираме ли се? Да. Правилно? Аз съм си подходил с камера. Да, картечница не ми изглеждаш като много лежит в момент. Не, съм бодигард, аз съм бодигард. Аз съм тук вече. Значи е така. You here for the access code? You made left?
All right. When I get the all clear, we'll give you the codes. Едно от четири фрака съвсем не съм мешал. С пистола с. Това е декоративно. That was you, right? Or someone associated to you? Еми, давай, за... Ограбихме банката. Та бомба... You got the go-ahead? We got it. Айде, екшен, че да започва. Аз ги почвам с фордър. Добре, момчета. Дай да се прикрият някъде. Ой. Ой. Ти отстрани ги мера. Взехте ли кувърчето? Не, още не е изписала. Той е след някакво време. Да. А, не се показвайте. Да, между другото, това е идеята на някой, може би да вземе кола. Айде, сега трябва да вземе куфара. Ние го вземем с нас тоа, бе. Оооо, бронята ни изфърча. Аз се пускам с експлозиви и гранати. То ние останахме без гуми, между другото. Ти гумите ги нямаш за нищо. Айде. Ооо! Аз пак идвам от Афганистан директ. Да. В някакви дупки. Палки. Много е добре. Трябва да дигнеш 60, за да мога да апгрейдна двигателя на бебето. Няма какво да стане. Да, 3-4 дни. Ако искате към 9 ще се върна. О, тук пак ще купонясваме. Само телевизия не искам да гледам, бро. Готик, имаше някаква аптечка да се... превържа. Чакай, сега ще пина сок. Това е някакво смути. Опет, зелен сок.
червено слънце има отпред. Само на зелено ли ти попрети? Ето е. Уууу, същата на батка! Айде! Да да пием сокче, че... Това е едно сокче. Да. Попиене. Удари тежко. Да, не ме. Добре. Имате магическата чаша, как се пълни сама. Да. У, гледката е найс, да? Гледката е доста найс, да. О, да. О, what? Смисли някакви мисията... кърти... Аз нищо не мога да видя като цяло. Спускам мисията... Само Мартин, не искам да ми звъни брат. Колко сока спи, бе? Не прекалявай си ти сокове. Ще гръмнеш от сок. Айде! Продължаваме напред. Това го даунлоудвам. Даш. Така, купуваме си патрони. Хеви арморче. Резко. Да има. Готови, готови. Виж, тук сме с тази колата със странното име, как се казваш? Тодо, Додо. Колата Додо. Ау, колата Додо. Додо. Еми нещо такова се казваш, какво се казваш? О, също ви е. Аз какво съм? Къде ми е тиксото? Искам да си тиксото. Че е верно, искам и аз да намеря някаква простатик. То не е много. Добре, готов съм аз. Това количка... О, сабрът! Сабрът, аз съм с... Не знам. Взема бронирания джипара. Айде! Време е за скъпас. Казах аз. Да. Чокче за джипарки. Чокче... Бронирания джип имам чокче за джипарки. Да. Моето количество. Не е черен екран са. Да, поне не е черен екран. Ай, какви сме батки. Това да зарите четейно. Докато зарежда единия да запишем следващия. Има ли някой, който трябва да ходи при Давис Кварц Куари? И аз да се повоза тогава в тази кола. Че, че, само малко е. Додо му убива. Collect what's
Не. Какво стане? Е, сега пристигна. Още един километр и сме там, бе. Try and hold off engaging for as long as possible, though. Your best chance of success will come if you retain control of the situation. Защо? Ами нещо пътя обърк, трябваше да... Да, и сега тук мисля, че е наляво и ще стане работа. Да. Давай, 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 каре. Аз аз сетих и тия кица. Аз това съм го правил някога на стрима, примерно. Мале, те са супер много тука, бе, брат. Чек. Споко. Аз се трем. Аз се трем, пичо. Не знам, аз си отим. Чакай, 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 че обърках пътя аз. Оооо! Никич, качвай се. Бързо. Чакай, че тук сега не съм сигурен. Така. Сега ние трябва да излезнем просто, нали? Тук мога ли да се качем? Ето. Айде. Изчезвам. С 600. Еми да, то ние се фърлихме директно в пропастта. Ама не, всъщност той, не знам. Аз се качих на това и тръгнах и го правихме. Да, обаче. Добре стана, мисля, че просто трябва да по-внимателно. Да, правилно. Всеки случай това ми направи впечатление, не знам кой от вас друг беше взел от джипа, че това ти дава супер заобиколен път, реално можеш много повече да съкратиш. Не е нужда да се въртиш и да обикаляш толкова много. Ама чай сега, то сега ни пуска... То сега ни пуска тука директно, да. Изи. Ние нямаме картежници. Какво да правим? Еми... Карам. Давайте, момчета. Да ги се сипя. Е, сега тук правим... Няколко... Еткия... Чакайте... не е тук. Обърках път. Чакайте, чакайте, чакайте. Ей, тук направих един шорткът миналия път. Да, много е сцепено, аз... Идвате ли? Тука ли сте? Айде. Изчезваме.
300. Всеки случай това е много, в смисъл не е много бързо, но е някакво супер маневра, но и супер, супер готино. Много на кефи. Много готино. Оооо! Изчезли ти изриви. Какви неща, аз танцувам с тази кола направо. О, аре, обърни се, обърни се, плиз. Аре, така. Чакай, чакай, качвай се. Е, добре, той е тъпо така, той да е сам, защото реално там, нали, има картечница. Ние по доста тъп начин го правим. Трябва да се върнем, така ли? О, чакай, аз съм на едно кръв. Ама аз съм на едно кръв пичо, умрех. Изведнъж му оцелих, тук направо ме се сипаха. Мък. Аз, ако искате да карам тази картечницата, някой да се качи. Аз по принцип нямам нищо против аз да не карам, аз съм... Не знам. Да, ти карай другата, аз ще карам тази картечницата. А кой при кой ще се качи? Кой ще стреля с картечницата? Както кажа. Не знам. Добре. Значи какво? Физ и Никича и аз си готвя. Готвя, ти искаш да караш? Ами, добре, разстреляш тогава. Качи се с Файс, аз съм с... Добре. Ник, ще искаш да караш, или? Не, не, не. Добре. Чакай, спринота раз съм. Оп, чай, че обърках. Не, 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 готи, готи от друга страна. Нали искаш да стреляш, бе, готи? Ходи да стреляш. Идват. Ето, ето. Изнал съм на тук. Сега, карай след мене. И го правим. Не знам. Не, затвори се. Аз тук имах някакви шорткъти. И сега ще ги използваме пак. Чай, само да се ориентирам къде бях. Е, тука. Ц. Идвате, нали? Мале, мале, тук се взривяват някакви. Цъ-цъ-цъ! Идвате ли? Добре. Чакай, чакай, чакай. Няма проблеми. Ето. Събрахме се. Го, го, го. Нямам, има... Все още имаме живот. Само няма да умираме, печай. Смазваме. Чай само да не... Се размажа в някакво дърво. О, за щастие дървото се щупи. Мислих си, че дървото няма се щупи. И ще се разпилеме. Моля. Тук е много сцепено стана. А, чакай, ние... Ние сме в друг път, не. Мятате яко бомби и тромби. Е, много ясно, бе. През картофите на бабата Елена да ги засадила. Стигнахме, момчета. Километър и половина.
Само че се притеснявам, че са, нали, колкото по-близко стигаме, толкова по-забъркано ще става. И тук вече... Що се ударихме в някакъв камън, някой майка! Малко. Не знам, няма смисъл да спираш, бро. Не знам, но имаме 4000 следи от куршуми по колата. Направо е разцепена. А чакай, какво става сега? Що? Take out Meriwether. Трябва да убиеме някой. Да не би тия двете де... Ооо... Чакай, чакай, чакай. Ма има още едно е там. А, чакай, бе. Отиваме, отиваме. А добре, защо мене да преди малко ми покажеш, че там отсреща един? И сега спра да ми го покажа. Нали и на тебе ти го покажеш? Да, да, да. И сега те като казаха убихме и спра да ми го покажа. Как ти да е? Че от тук много маневри не мога да до. А, не, май не. Чакайте. А, добре, Ники, ти ли ще го дозакараш? Аз с чука се разхождам тук и почвам да чукам. По вратата с чук. Брат, отварете вратата, аз съм психопат. Е, това е... Ой, тук гащите съм си прострял. Какви си тия? Pull the electrics, strip the plating, EMP will go in. Meriwether won't notice a difference. You guys won't need armor in there, will you? No, I couldn't. Right, now get going. Let's wrap this up. Да, тия хестове са много яки. То реално това са сетъпите само. Не са самите хестове. Вайсет палчици. Оооо. Много експириенс, бе, момчета. Много приятно. Експито направо, приятно. Да. Язва, деца. Чиста работа. Изи. Найс. А, what? Да. Трего, бе. Ето ни, бе. Back in the game. Така. Всичко се купува тука. Чукове, крави, бейсболни бухалки. Влизаме. Launching session, майка. Екзотичен плод. Айде, чук-чук. Ето. Отваря ватка. Окей, well done. Пристигаме. Да, бе, супер. Аз пак съм по-анцук. Аз съм супер чил. Аз съм супер чил. Е, много ясно. Ще правим електромагнетик пулс. О, значи няма да карам аз със сигурност. Ако е стрибител, да пътнем. Аз също как съм сел. Какво ти идея не се добил? Не за друго ми, просто... Оди... Просто ще го правим такова. Ще го правим много пъти. А то го пише ДУДУ. Един вид, а не ТОДО. Хидра ли бе, май? Човек, защо му пуска винаги с ножа? Аз... Не искам да съм пилот, обаче вече съм пилот. Не, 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 не съм пилот.
Tactical Stealth. Да си изберем нещо бързо само. Чакайте. Аз съм Heavy Bold, Heavy Combat. Си избрато... Какви си тия куп? Черепини ли? Темпеста, темпеста. Айде, що е готово. Айде. Тежка пилотовец. Готови си. Реди, поле трябва да цъка, аз цъка върху колата и си чуя костата. Споко. Направо с маска се гледа. Да, той готов да подкара самолета тук на улиците. Е, сега ще ви кажа, аз какъв самолет ще карам. Аз съм пак с някаква хилка за голф. Всъщност, по-скоро стик за голф се казва, едва ли е хилка за голф. Отиваме при динги ли, бе? Къде е то динги, бе? Ама, чакай да си пуснем навигацията. Къде е тая лодка? Еее, малко. Там съм. Там съм. Не знам аз. Поне не се сещам. Оу! Оу! Много поднасял. А тук си прави селфи тук. Аз това минах. О, аз съм отвратителен. Всичко е в кръв. Всичко е в кръв и трупове. Мозъци. Той беше някакъв моториста то. Опа. А, долу. И аз тук гледам два пъти и гледам какво да избера да е по-кратки. Мале, тук колко близко минах. Направо ме изтръпнах. Лемини хард атак. Оп! Аре, тир, плиз! Не се едно. Някъде трябва да се изплющиме ли? Стига с стика за голф. Идвам с стика за голф. Цък. Как се настанихме? И то тук е някакъв страшен купон. Кой ни стреля? Али не стреля, бе. Hydra Jump Jet има на кораба. Няма.
Взема тия вълни е много трудно срещу тях. Не може да се засилиме както трябва. Само гледа не се разбиме нещо. Давай, то направо подскачваме като жави. Като някакви трупове, братан. Но като някакви чували с картофи. Добре, защо сте свърчиха вълните? Мале, вижте колко е сцепено това, бе. Ние как се качиме? Немай, според мен ще има място. Да, е тук се мушнеме вътре. Ей, майко, тук ще паркираме. Оп, саме маската. Добре, аз защо съм с този стик за гол? То не види приват. Така ли? Да, ой! Колика с това флерга, ме? Аз бе. Ай, мама. Абе няма, не трябва. Готи нещо, прекъсваш пак. Какво става? Тук идват цивилни, бе. Така ли го правим? Да има имаше тук само някакъв тич. Точно така. Тук мога ли да се кача на тази врата? Take the stairs. Е, добре, да кои са... Ооо, те верно са супер много. Тук някакви хора подскачат и се появяват от нищо. Да, внимателно. Никой да не попръцва. Еми да. Тук що няма никой, да? Абе, вие... Моят постоянно всяко време да отида да си ги търсят в океана. Сега, на кому трябва колесник, да си бъдете цяло. Значи кефи ме комбинацията, аз съм с Z4, но тук с тип, това и с картеш. Правило? Няма проблем. Значи момчета, аз за толкова опити усвоих излитането и летенето. Не бих казал мастър, но определено вдигнах лево. Тук всеки път схемата е ясна. Да. Да, бе. В смисъл супер професионално е всичко. Как? Аз фащам и ни в дясно.
Нащо не ги виждам, не знам. Що не ги виждам ти? Добре, чакайте, аз явно отивам към тия, които те първо ще дойдат. Човек дойде при вас. Аз най-накрая се присъединявам към купоня. Смятам. Аз дори един не може. Ой, аз се зарибих с кацането. Изобщо не пипам мишок. В смисъл от време на време пипам, да? Да, много удобно. Това е следващия ачивмент, който трябва да лохна. Да. Цик, цик, цик. Как си летя? Елегантно. Аз си лета всъщност с колесник през цялото време. Аз искам да го гледам първо. Аз като гледам някой се върти там вече. Аз виждам, че някой каца между другото. Кацай, бе. Аз сега захлождам. Добре, то аз... То май хидрата трябва да докарате, да, добре, добре. Ево, ево. Аз не кацнах, но не е значение. Важното, че го направих. Moving on to phase 2, and that means taking the insurgent once it's fitted to the EMP and getting it into the main labs so we can turn the lights on. Hey, careful with that thing! It also means getting a Valkyrie from, well, this will teach you to listen to, Meriwether Security, Port of LS. Once we're done with that, we'll go back to your place, get started on that thing I know nothing about, and on your board. You're bored at the apartment. Go. EMP, говорим за ЕМП. Найс. Още 20 палки. Приятно.
Leiden Experience, момчета. Почти цяло лево дигаме на тия хайсти. Ооо, да. Умряхме само 48 пъти. Да, не сме умирали. Капа, 1, 2, 3. От първи път го ехме. Добре, добре. Това ще бъде всичко. Това е мое видео на GTA, с което разцъкахме с Файс, Никче, Готика. Може да им проверите отдолу каналите в описанието. Това е всичко от нас. Чао, чао.